Хора, аз съм Дани БГ и в днешното видео ще тестваме най-новия ми броер, който ще получим. Това, опитайте се да познаете кой е. Това е именно Кит. Точно така. Скоро в анбоксинга, който ви очаква, ще видите как ми даде 1000 кредита от Мегапик и 1000 кредита от нормален стардроп. И сега е време да си закупим Кит. Чисто нов, Legendary Brawler, 3, 2, 1, бам! Legendary Brawler, това е именно Кит! Let's go! Изиграх една игра и не знам как ма пусна срещу неботове. Бяха горе-долу адекватни и ми се нафърлиха трима. Затова за вас това е първата игра. И за първи път си спрях всякакви звукове, дето има играта и се надявам да ме чуете по-ясно. Така, започваме и виждам Честър, Рико. Първата ми забележка за Кит е... Да, нормално е 6 левел ми е. Обаче бие много малко демидж. Мисъл, по 1300 бе. Трябва да мисля, че 6 удара за да вземе една кутия. Обаче, оп, умря. Нани бе, лабе, Нани. Оп, още един. Кит е доста силен броер. За първи път имаме такова супер му да е стън. Нали, освен на този на Честър. Един от суперите му е стън. Обаче този е по-интересен, защото бие и демидж. И ти също си в този стън. И е доста странно. И той Рико ме притеснява, защото има окей скин. Охохохохо. Така като стане. И примерно има напредната ситуация и просто може да избягате. Това му е много якото на Кит. Той или тя, не знам. Пишете ми в долу коментарите Кит мъж или жена, защото някой да ми помогне. О, стар дропове. Малко анбоксинг, че не е имал от един месец. И Epic Star Drop, което е буквално нищо. О, това ми харесва. Абе, хора, вижте къде бях. Ей, тук бех. И ми взе горе-долу 150 купи. Само, защото имам доста броери, над 500, над 20 ранг. И се изнервях, защото тия купи са 100 купи, 100 купи. Ти го дигнеш на някакъв броер с примерно 25 ранг, 100 купи, няма да откаеш, нали? Втора игра за вас, за мен е трета. Ама това няма никакво значение. Не по-кубият повече демидж от Кит в момента. О, не, видяхте ли от това? Това не трябваше да го правя. Не. Еми хора, не съм най-добра на тази игра, ама не мисля, че съм много слаб. Сега ще видим трета игра и след това още малко. За финал ще изиграем още една игра с някой, ма не знам с кого. Не искам да ми кажете, че съм много слаб. Знам си го, много съм си слаб. Ама не съм и много добър. Гледайте, колко удари трябва за да щупя една кутия. То герой трябва да го апгрейдна доста. Поне на 9 да го апгрейдна. За да не взима по 3 демидж буквално. 1, 2, 3, 4, 5. 5 изстрела на 4 левел. 5 удара на 4 левел иска. Какво е това? Шеле е най-големия ми страх на този мап. Защото има храсти. А Шели плюс храсти е равно на автоматична загуба. Обаче тук Шелито е бот. Защото в повечето случаи не е. Има кемпи с храст. Също и Дарио е гадно да видиш и Бул.
Кефи ме, че не е като его, примерно. Смеска от Роза, Едгар и Честър ми се струва. Обаче гледаш ли? Бия много малко демидж, наистина. 3 удара ми отнесе да взема някакъв на половин кръв. Което е доста малко. Доста малко демидж от Розата. Общо между Кит и Роза е, че имат горе-долу еднакъв рейндж и да е риб. Това беше доста лесно. Нормално е, сега първите игри ще са ботове, ама... Какво се прави? Сега тук между само тия трите ли избирам? Тук най-вероятно ще избера Санти хора. Ай, тук ще избера Амбърката. Тук... Айде Мек тук и Корделиус тук и Фейм, ама през това време ще излезне и Мелоди и да. Хора, душата ме боли, защото точно като запиша това видео, буквално след това трябва да си правя още едно видео и да... Защото съм доста изостанал, не съм снимал от една седмица видео. Не, че не съм снимал, аз снимам клипчета доста, но не съм качвал от една седмица видео. Правя анбоксинг от един месец. Знам, че анбоксинга ще е много малък, но анбоксинга малък и канала е малък, не да? Мисля, имам 230 абоната. Hmm. 230 абоната, много ви благодаря, обаче проблема е, че тия 230 абоната по някаква причина са стъкнати в някакво време, защото... Може би, защото не съм качвал, сега мисля, че като кача това видео и пак ще почнат да се дигат, защото така събрах от 15 230 и след това просто бяха на 230 и колко път казах и... Шоудаун без да съм убил един, много добре. О, не. Това е бот, това е нормално да го убия. Просто ботове са. Какво да очаквам? Ще го дигнем на 5 ранг и евентуално ще изиграем още една игра с някой друг броуър. Така за късмет. Пишете долу в коментарите, искате ли някакви влогове така. Някакви влогове, примерно навънка. И някакви такива нормални заглавия, не някакви отивам на аквапарк да се фърна от 10 000 метра на най-високата парзалка. Мале, то не знам как ми умрях от него. Охо, то кит. Тик. Оп! Айде. Аре, го. Хора, искам само да ви питам откъде да взема клоун емоута, защото много искам да взема клоун емоута, но го нямам. Защото палчето надолу не е достатъчно. Трябва да съм още по-токсик и да. Къде сте? Как има 5 човека на мап? Ето го. Ето го единя. На Джесто. Оп. Това много гадно може да ни прецака това ханг. Оп. Опа! Какво стана, бе? Какво стана, бе? Айде, умирай сега. Чакай малко се събера. Опа! Айде, ти! Айде, умирай. Оп, още един. Още някой да ми дойде. Айде. Мек ли беше това? Мек. Какво като си мек? Да. Просто невероятни умове. Даже ще му се остава, казвам ви. Даже с 2 удара. Мисъл... О, не можах да го дигна на 5 ранг. Тъй, че ще изиграем още една игра с кит. Обаче ще сменим скина така за късмет, да я знам. Ще играем с нормалната кит. Или нормалния. Пишете ми в долу коментарите какъв това кит. Защото не мога. Не знам. Смъртоносен звук. Вие какво мислите за кит? Става ли според вас? На мен много ми прилича кит на Тун Мяу Соус от Fortnite. Не знам що. Чакай бе, аз ще умра бе. Чакай се хилна малко бе, булче. Тика ще взема. Оп, не си. То би го. Няма как да го бия, аз игра. Добре, взех го. Добре, поне тая тъпа. И не ме видя и да реша да не ме стреля.
Пау, пау, пау. Пау, пау. Айде, взех кутията. Гъга. Вече сме 38 пауър купчета. Оп, оп, оп. Оп, оп. Айде, айде, грифчето. Ко стана, бе, гриф? Какво стана, бе? Айде, изяща, ако ме спектейства още. Зробот. Това да не е истинския зробот. Дето такова се телепортира. Къде си, бе, Амбър? Амбърка. 7 левел. Окей. 2000 демидж като скочиш. Аз мислих, че не бия демидж дори. Елементарно и 5 ранг вече сме. А не, 6 ранг. Аз съм много слаб, бе. Аз мислих, че... Нищо, хора. Сега с кой да играем? Една игра с... С кой? Айде с... Не. Ще изиграем една игра с Фанк. Ще играем една игра. Да видим с Фанк ще успеем ли да направим нещо, защото наскоро започнах да играя Фанк. От 300 купи го дигнах на 600, което за мен се е доста добре. Тръгнах с Фанк и веднага почнаха гнусните. Шейли тълбове. Абе хора, Фанк танк ли е, бе? Фанк, танк. Има. Оп, оп. Ела, бе, що бягаш, бе? Че бот. Що бягаш, бе? Нали си много добър, отворен с Мортис, тук играеш на шоудаун, бе. Не мога да дишам. Ела, бе. Оп, оп. Умираш ли, бе? Ти да не го убиеш, аз ще го убия. Как не умря, бе? Не се умираш. Оп! Не! Това е Дайнамайк! Нищо. 2 купе. Кой ти ги дава? И да, хора, аз бях Дани БГ от мен. Чао!